Специализираната прокуратура отдели материали от образувано до производство, касащо множество престъпни деяния, част от които свързани с неплащане на значителни по размер такси по закона за хазарта, пране на пари и други. По това производство в качеството му на ръководител на организирана престъпна група е привлечен Васил Бошков. Припомняме, че той и няколко други лица бяха обвинени преди дни за неплащане на значителни по размер такси по закона за хазарта, пране на пари и други престъпления. По новото досъдебно производство имало данни за действия на престъп на група от 2012 година до сега. Изискани са били до съдебни производства от други прокуратури, касаещи конкретни случаи, свързани с разследване на убийства и опити за такива. Извършва се анализ на всички убийства през годините, свързани с лица, осъществявали хазартна дейност, както и случаи на извършени изнасилвания.